Едната котка си ми иззъби. Страха да еди. Не ми иззъби си моето момче, Янко. Бе го плакате. Краво, тук къдеш на мен четката. Тя не хареса, обаче, как е? Да, от сментата. Тъпа котка, но как ти открадна тя? Котка си ми зъбите. Майка се е спиня. Ей, даде и бай ми сега коментар. Говедо. Сега не знам хуйчет си ми зъбите няма. Как е открадна тя? Ми не знам, влезе в раницата ми. Да, как ти стига? Ей, дивак. Му крадеш. Дих петел. Дай четката ма, дай четката ма. Писал, дай четката ма. Ей, английски док. Като английски док си ти ма.